Добро утро и здравейте на всички наши гости, които уважиха тази среща по инициатива на Гражданско движение България без цензура, което, както знаем, утре става партия. Всъщност ще стане партия, която го регистрира съда. Мисля, че синдикатите само доктор Тренчев очакваме. Аз всъщност разговарях с него и се разбрахме за 11:30, но така ли иначе аз ще започна с едно кратко експозе, най-вече от желание да използваме максимално времето, защото нашата покана не е тук част от нашия икономически екип да менторства или да дава някакви съвети на бизнеса и на синдикатите, опазвани Господ. Обратно, ние се събрахме тук да чуем това, което вие ще ни кажете, да си водим бележки, да слушаме чинно и да покажем един друг начин на комуникация с този най-важен граждански сектор. Истината е, че ако имаме проблеми, а ние имаме сериозни проблеми днес, след толкова години пазарна икономика, тези проблеми не са стигнали до крайност единствено и само благодарение на поведението, на предприемачеството, на бизнеса, който някак се успя да оцелее и да се развива през тези 23-4 години. Може би трябва да смятаме дори от тук с 86-та година насам, и на българските синдикати, защото те пък бяха гарант за граждански и за социалния мир в държавата, който на няколко пъти, включително и през миналата година, беше на път да се пропука. Тоест искаме да чуем вашите идеи, вашето мнение, как се развива държавата, какво дължат политиците и управляващите на българския бизнес и на българските трудещи се и работници. Това, което искам да ви кажа, че ние още утре на нашия първи учителен конгрес ще извадим като основно послание към българските граждани, че нашата борба политическа ще бъде за осигуряване на работа, на работни места, на достойни доходи, достойни имам предвид съобразно критериите на Европейския съюз, защото ние сме член на Европейския съюз, и осигуряване на сигурност. Сигурност не само в битовия смисъл или в това някой да пази границата, сигурност за бизнеса, за инвестициите, спокойствие, защото когато в една държава законите се нарушават и то от силните на деня, ние няма как да се надяваме и да мечтаем да привлечем така желаните инвеститори в България и ще продължаваме да разчитаме основно на държавата и на европейските фондове. Тези хора, които са около мен, са една малка част от нашия икономически екип. Господин Георги Балабанов е човек от реалния сектор, аз ще му дам думата да се представи. Той е като вас, той е един от вас. Също важи и за госпожа Рада Коджабашева. Това са хората, с които от тук нататък ние ще изработим нашата социално-икономическа програма. Ще ви я представяме, ще слушаме вашите критики, ще се поправяме, ще пишем, за да можем след няколко месеца да я представим пред българското общество. И тези млади хора, заедно с сериозни професори, доценти от Българската академия на науките и от Университета за национално и световно стопанство. Не всички успяха днес да дойдат, защото повечето са на лекции, но доктор Величка Рангелова е тук сред нас, така че тя най-вероятно ще си води сериозни бележки. Нашият екип се събира един път в седмицата, дискутира актуалните проблеми и работи по писането на нашата стратегия. Понеже аз управлявах системи и идвам така от реалния бизнес в политиката, защото журналистиката е моята професия, моето призвание, но аз управлявах бизнес структури. Нямам обаче претенцията да бъда някакъв финансов гуру и затова казах на нашите млади колеги основното послание, което бих искал те да могат да изпълнят в създаването на социално-икономическата програма. Ние трябва да увеличим парите, които българските граждани получават за труда си и под формата на социална подкрепа. Ние трябва да увеличим парите на хората, които работят, и
и в двата сектора, и в публичния, и в частния. Трябва да увеличим пенсиите, трябва да увеличим детските, трябва да увеличим майчинските, задължително. Но това може да стане, и това е моето дълбоко верие, само по един начин. Ако освободим и помогнем на българския бизнес да бъде в основата на един нов икономически растеж, българския бизнес, който ще ни помогне отново да индустриализираме страната и да върнем производството. Ето, радвам се, че тук са нашите колеги от Произведено в България. Ние искаме да увеличим българското производство. Не може услугите да са водещи в частния сектор и ние да искаме да имаме резултат. Не може да е истина това, което ми разказаха шефовете на морска администрация на пристанище Бургас. Половината от нашия износ там да бъде скрап от Кремиковци, а другата половина дървесина насякана в Родопите и в Стара планина. Това ли е България след 10 години почти вече членство в Европейския съюз? Това ли имаме ние да изнасяме за световните пазари? При положение, че дори в най-тежките времена по времето на комунизма изнасяхме истински стоки. Какво стана с българското земеделие? Къде отиде зеленчукопроизводството? Това са въпроси, на които ние ще търсим отговор. Давам думата сега на Рада Коджабашева и на господин Георги Балабанов да представят своите кратки CV-та. Това го правим, разбира се, и като послание към вас, така и към медиите. Имаше много обвинения, които така сочиха, че едва ли не ние идваме като формация да рушим държавата, държавността. Да, ние сме против политическия модел в този му вид, който не генерира нито сигурност, нито спокойствие на българските граждани, но сме за държавата, за държавността, за нейното изграждане, ако трябва наново. Държава, която да гарантира спокойствие и сигурност не само за своите граждани, но и тези от вас, които всъщност изкарват парите, с които след това плащаме заплатите. Давам думата на госпожа Коджабашева. Добър ден! Първо искам да изразя моето уважение към вашите личности и към вашите бизнеси и организации. Аз съм изключително щастлива да мога да бъда част от икономическият екип на България без цензура, тъй като е важно всеки, който има интелектуален потенциал, който има желание да го използва в името на по-доброто бъдеще на България. Моя бекграунд е общо взето свързан с банковата сфера. Работила съм близо 14 години в банковата сфера на различни позиции. Занимавала съм се с бизнес организация, занимавала съм се с инвестиции, както и с международни разплащания. Работила съм както в България, така и в чужбина. Имам две висши образования, финанси и международни отношения. Говоря английски, немски и руски и за разкош малко френски. Моето лично убеждение е, че когато се прави социално-икономическа платформа, тя трябва да бъде изключително добре съобразена с останалите политики, тъй като корелацията и взаимните връзки са важни за съществуването на цялото. Една политика, разработена на парче, никога няма да даде резултат. В този смисъл отношенията между работодател, служители и работници са по същият начин изключително важни. Аз се надявам на вашата консултация за едно правилно структуриране не на политически послания, а на политики, по начин такъв, че да има възможност за развитие на бизнеса и да подобряваме социалната ситуация в страната, а именно благосъстоянието на хората. Тъй като вие сами виждате какви са фактите, елементарният факт, че 3 милиона души в България живеят с около 310 лева месечно, просто показва, че те не могат да подхранват дори бизнеса. Благодаря ви за вниманието. Георги Балабанов. После да дадем думата и господин Табат, вероятно ще направи изказване. Добър ден на всички, казвам се Георги Балабанов. Благодаря на
всички колеги и приятели, които уважиха нашата кръгла маса. Както каза господин Бареков, целта е да чуем бизнеса, защото смятаме, че всяка една промяна минава през тоталната помощ на хората, които осигуряват работни места. Завършил съм УНСС, агробизнес, работя от 2004 година в една от големите международни компании, която се занимава с производство на текстил и вино. Работим както на български, така и на международен пазар. Проблемите за бизнеса са ясни. Основното перо е, че трябва всички да си признаем, че бизнесът последните години беше смачкан и целта ни е да чуем действително какви са вашите проблеми и да се опитаме те да бъдат основно залегнати в нашата икономическа програма, която със сигурност всеки от вас в бъдеще ще намери част от проблемите, които надявам се да споделите днес. Няма да отнема повече време, така или иначе е важно какво ще свършим. Благодаря на господин Бареков, че ми предоставя възможността да бъда част от този екип и се надявам действително да успеем да отбележим важните проблеми, защото те са много, но така или иначе трябва да имаме възможност, ако хората ни повярват, да ги променим. Благодаря ви за вниманието, така че да пристъпим напред. Благодаря ти, Георги. В нашия икономически екип влизат хора не само с това, че са експерти, но и представители на българските региони. Примерно Георги работи на територията на община, област Сливен. Господин Хайк Гарабидян, който днес отсъства, работи на територията на град Пловдив. Така че се опитваме професор Христосков в момента е преподавател в Пловдивски университет, опитваме се да дадем максимално представителство и на регионалните виждания за състоянието на българската икономика и на българския бизнес. Две неща, в които аз съм твърдо убеден. Ако ние имаме възможност да управляваме и нашият глас да бъде гласът, който се чува в българския парламент, обещаваме и гарантираме пълна забрана и спиране на всякакъв административен и данъчен рекет върху бизнес. Последните 4 години, за жалост, показаха до какви извращения може да стигне до еднолично управление, което управлява държавата буквално наръчна и което си позволява да събира комисионни от българския бизнес в колосални размери. Говореше се за комисионни от порядъка на 50 до 80% от сделките. Ще отворим обществените поръчки към всички. Искаме промени в закона за обществените поръчки. Искаме закон за малкия бизнес и закон за средния бизнес. Мнозина от политиците не правят разлика между малък и среден бизнес, а ние знаем колко важно е да се прави такава разлика. И искаме сделка. Ние като политическа партия сме готови да инициираме промени в закона за партиите и вие като бизнесмени, включително и синдикати и частни лица, да могат спокойно да даряват пари за политическите партии. За сметка на това обаче това да става с ясни регламенти, при ясни ангажименти, при подписани документи. Ние нямаме никакво съмнение с днешна дата, че големите партии в България биват финансирани от едрия бизнес. Но за това, както всички ние знаем и както самите журналисти признават, няма нито една следа, която може да бъде запазена. Ние не се срамуваме да бъдем лобисти на българския малък и среден бизнес. И затова казваме за малкия възможности и пълна подкрепа, за средния бизнес още по-големи възможности и перспективи, а за едрия, който по принцип е стигнал вече до това ниво, правила. Просто ще трябва да се спазват правилата. И другото нещо, което ние обещаваме, че данъците за бизнеса, разбира се при ясни ангажименти, че след това парите ще бъдат връщани в доходите на хората, за да можем да вдигнем потреблението, защото знаем, че потреблението е съществената част от създаването на икономически растеж. Ние запазваме плоския данък, можем да мислим дори и за намаляване на този размер, който е в момента и можем да мислим, ако вие сте съгласни, за диференцирана ставка ДДС. Знам, че това е много спорен момент, но трябва да се мисли в тази посока. Аз дълбоко съм убеден, че една система се управлява правилно, ако нейните ръководители имат диференциран подход към проблемите.
на ангро да говорим как пипането на ДДС-то ще доведе до априори до данъчни измами, ми се струва безотговорно и отказ на политиците да си вършат работата. Благодаря и предлагам дискусията да бъде свободна. Нека взимането на думата просто да става с едно така повдигане на ръка, за да можем да обявим и комуникаторите, които ще разговарят. Виждам, че госпожа Нора Стоичкова така е първа, която е готова да говори. Тя е журналист, бизнес-ориентиран представител, както тя сама се представи един път на, как беше, на креативния малък бизнес. На микробизнеса най-вече. Да, на микробизнес. Тук се познаваме с повечето. Добър ден на всички. Повечето от вас ме познават в различни мои битности. Аз съм журналист по принцип, по професия, но последните 2 години направих малка пиар агенция и се опитвам да оцелявам на този силно конкурентен пазар. Тук виждам господин Бехар, с който сме колеги от много отдавна и на едното и на другото поле, който надявам се, че ще споделя и моите мисли, колко труден и колко критичен е този пазар и колко е нападнат. Но аз искам да говоря по принцип, тъй като утре предстои на създаването на партия България без цензура, искам да се обърна към вас, господин Бареков, и към всички колеги, които ще влезнат във вашата партия. Много се радвам, че се съсредоточавате вниманието си точно на правилното място. Върху политическата, върху законодателната и върху данъчната рамка, в която може да съществува българския бизнес. Защо е възможно да бъде рекетиран бизнесът? Бизнесът може да бъде рекетиран само когато е поставен непрекъснато с разни изменения, тайни и явни, извън закона. Когато непрекъснато ти дърпат чарджето, има една поговорка или поне типично българско качество, защо в България трудно може да отрасне едно законно дърво, защото като го посадим, час по час го дърпаме да видим дали се е прихванало. Значи, ние много искаме от 23 години да имаме силен частен сектор. Ние в крайна сметка, въпреки управлението до този момент, успяхме около 96% от малки и среден бизнес и микробизнеса образуват приходната част на държавния бюджет. Колкото и странно да е, това не са големите фирми, които винаги оцеляват на пазара, винаги имат достъп до обществени поръчки, винаги имат достъп до най-тлъстата част от държавната баница. Те винаги са в комбина с политиците. Аз се радвам, че вие имате идея да станете наш лобист на малкия, на микро и на средния бизнес. Ние с удоволствие бихме подкрепили едно политическо представителство в един бъдещ парламент. Защото се оказа, че българският бизнес в своята битност като микро, малък и среден няма политическо представителство. Всички партии идват на власт с откровенно на крилете на едрия бизнес, който си позволява да ги спонсорира, да образува, т.е. да им дава финансова възможност те да се организират, с идеята, че те като влезнат в парламента, той би могъл да пипа както си иска законите в своя угода. Това се случва не веднъж и не дваш. И пред всичките колеги, които сме били журналисти, особено икономически журналисти, сме следили от дълго време работата, абсолютно, просто от началото, от 23 години насам, това е практика. Ако вие се умеете като партия да пресечете тази практика, действително като извадите на показ на спонсорирането на вашата политическа сила от бизнеса, т.е. да имаме възможност да подкрепим една партия, която да ни представлява, а не по натиск на определени фирми, нали, което изкривява лобизма, да се пипат законите така, защото да са угодни за едни и неизгодни за всички останали. Второ, по данъчната рамка. Понеже говорим за политика, аз мога да бъда много по-конкретна, но искам да дам възможност на другите колеги да вземат думата. По данъчната рамка. Аз работя от година и половина в частния сектор. За година и половина аз задлъжнях, т.е. влезнах в кредит и сметката за тази година до 31 март, която трябва да плата като данъци на бюджета, ще се наложи да взема още един кредит. Значи, ако на стартиращия бизнес не се даде възможност за някаква данъчна ваканция, аз не казвам, че ние в сферата на услугите трябва да го получим, но аз тук съм си записала, защо да не помислиме
За тези производители, малки, микро и средни, особено за селското стопанство, които да се ползват от някакъв тип данъчна ваканция, които да се ползват от някакъв вид позволена в Европейския съюз и на много места съществуваща подкрепа на държавата по отношение на техните пазари. Не може една току-що стартирала фирма да се мери с една друга, която има примерно в сектора 10 или 15 години стаж. Не може да искаш да произведеш хуй кремвирши и това да бъде невъзможно, защото всички останали вече са се сетили как да набутат в тях ММД, както им викат, изрезките, да внасят натриев глутамат, аз няма да спра да говоря за тая отрова, която ни се набутва навсякъде, и да продават нещо, което изглежда вкусно, но е силно отровно. И някой друг, който иска да произведе по кремвирши, те да му излизат на цена 2 или 3 пъти по-скъпи от това и да няма достъп до пазара. Опити в това отношение беше направено с въвеждането на БДС от миналото правителство, което аз дълбоко не одобрявам във всичките му проявления и реинкарнации, но имаше някаква идея в това БДС да принудим бизнеса да спазва правилата, най-малкото това да не ни трови, ако не другото, т.е. тези, които произвеждат храни. Т.е. вие бихте могли като партия да помислите и във вашия икономически екип как да поощрите, как да подкрепите данъчно и като пазарна среда, т.е. като инкубатор, така, хората, които прохождат в производството. Вие казахте, че иска да подкрепите българските производители. Аз мисля, че това ще бъде действително една чудесна стъпка в тази посока. Третото и последно, което бих искал да обърна внимание, хубаво е, че вашата програма се казва социално-икономическа, защото ако няма икономика, никаква социална програма няма да може да имаме, защото трябва, за да имаш силна социална програма, трябва да имаш силна икономика. Тази икономика нашата има нужда от преструктуриране. Аз съжалявам, че ще влезна в една съвсем друга тема, но само до тук ще стигне, ще кажа преструктуриране. Аз ще ви помоля това да е финала на вашето изказване. От сферата на търговията, спирам. От сферата на търговията да преминем към сферата на производството. Да видим там, където има недоубити производства, включително от тежката индустрия, които биха могли да бъдат поощрени, по някакъв начин развит вътрешния пазар, за да може да се поощрят и по-дребните производители, които са свързани с големите фирми. Благодаря за вниманието. Благодаря. Няколко неща само като коментар. Знаете много добре каква протекция има от страна на правителството върху френските и немските фирми и дори как по-изгодно е, ако можеш да инвестираш някакви пари на готово, да ги инвестираш там, защото бизнесът е сигурен. Защо това нещо не се прави в България? Защо българските политици непрекъснато твърдят как протекционизма върху българските стоки, върху българското производство ще бъде санкционирано от Европейския съюз? Дълбоко не вярвам в тази политика. Аз знам, че е лъжа. И самата сделка, която сега направи Оланд във Франция, показва, че когато държавата иска, може да прави такива сделки за по-голяма свобода на бизнеса срещу, разбира се, гарантирано откриване на работни места и по-високи заплати. Ние мислим за въвеждане на почасовото заплащане, ние мислим за данъчна ваканция, когато фирмите поемат и изпълнят ангажименти си за разкриване на нови работни места, особено в чувствителни български региони, като Северозападна България, Родопите и така нататък. И така нататък. Много неща могат да се кажат още, разбира се, но така очаквам сега някой друг да вземе думата. Да, заповядайте. Благодаря ви. Аз тук, преди изказването на господин Велев, искам да кажа, че имаме позиция по начина, по който политиците гледат на бизнеса. Не бихме разделяли българския бизнес на добър и лош, на такъв, който може да се качи в самолета за Китай и на такъв, който няма право на достъп до тези пазари. Председателя на Асоциацията на индустриалния капитал. Благодаря ви. Аз искам да кажа също, че и бизнесът не е еднороден и политиците не са. Ще кажа за нашата организация. Ние смятаме, че бизнес организациите не трябва да се занимават с политика и така и правим. Ние не подкрепяме политически партии, подкрепяме политики. Когато политиките са в полза на икономиката, на бизнеса ние ги подкрепяме. Когато са в стъп, бием камбана. Ще се спра на
най-напред кратко на ситуацията в момента в икономиката и в бизнеса, на къде вървим и как да ускорим този вървеж. Българската икономика лека по лека тръгва. Имаме за третото тримесечие ръст на брутния вътрешен продукт 0,7%, като за второто е 0,1%, за първото 0,4%, а за четвъртото очакваме да е над 1%. Не е голям този ръст. По-амбициозна е прогнозата за тази година е 1,8%. На Асоциацията на индустриалната в България е малко по-скромна, 1,3-1,5%, но пак виждате, това ще е близо 3 пъти по-голям ръст, отколкото през 2013 година. Ние се радваме на макроекономическа стабилност и това, за което чуваме периодично истерични изказвания, как оле задлъжняваме, бъдещите поколения ще плащат страшни дългове, не е там проблема, това е смешен плач. Ако има нещо, с което трябва да сме горди като българи, като нация, това е, че сме на второ место в Европейския съюз по този показател. Само една държава има с по-добро съотношение външен дълг към брутен вътрешен продукт. И е много смешно, когато някой обяснява на днешния премиер как влошава фискалната позиция, след като докато той е бил министър на финансите и други свои качества, е намалил външния дълг и увеличил фискалния резерв, подобрил фискалната позиция с 8-9 милиарда. През миналите 4 години тя се влоши с 8-9 милиарда. Но въпреки това в момента ние се радваме на една много добра позиция относително в Европейския съюз и в света. Тоест не е това проблема. Ние за да задлъжнем колкото е задлъжняла Германия, която е примерен в живота, относително говоря, не е абсолютно размер, може да вземем 50 милиарда външен дълг. И тогава ще се изравним с Германия относително. Външен дълг към брутен вътрешен продукт. Разбира се, ние не казваме това да го направим. Просто илюстрирам, че не това ни е проблема. И тук ще се справят ред правителства последователно добре с тая задача. Икономиката лека по лека тръгва, за това разбира се има и външни и вътрешни фактори. Външните са събуждането на европейската икономика. Ръста на българския износ за 11 месеца, има данни официални за миналата година, за Европейския съюз е над 9%, за трети страни е 3,6% ръста на износа. Миналата година, 2012 година беше обратно, тогава третите страни направиха, към тях имаше по-голям износ. Затова има и вътрешни фактори, именно промененото отношение на управлението, на управляващите към предприемачеството. Има стремеж за разхлабване на административната примка около врата на бизнеса. Искам да ви уверя обаче, че това е сложен процес. На високите нива е декларирано такова намерение, но по места много трудно се постига. Но така или иначе се върви в тази посока. Държавата се разплати с бизнеса. Това беше поет ангажимент от премиер Орешарски към бизнеса преди изборите и свидетели сме, че задълженията на държавата към бизнеса в края на 2013 година са 3 пъти по-малки от задълженията на държавата към бизнеса по същото време на мандата на предишното управление. Тогава оценката на задълженията беше над 1,5 милиарда, по-скоро 2 милиарда към бизнеса. Предприеха си редица мерки за облегчаване на административните тежести. Два пакета са приети от Министерския съвет, виждат се в парламента, третия е в ход. В това отношение ние бихме се радвали на малко по-системен подход обаче, тъй като сега се дават на парче предложения. Нашата препоръка беше да се следва министерство, ведомство по ведомство, да се направи анализ какви режими администрира съответното ведомство
дали те съответстват на минималните изисквания на европейското законодателство, защото това, което от нас европейската регулация, той без това е много и не е нужно над него ние да пререгулираме. Достатъчно е да спазваме, ако искаме да се развиваме с ускорени темпове, догонващи темпове, трябва да имаме икономическа свобода. Тоест, максимално трябва да стигнем до европейските регулации, не отвъд тях, защото те и без това са много сериозни. При нас, за съжаление, не е така. Ние тук сме по-голями католици от папата винаги. Ако Европа ни задължи да направим една регулация, ние правим една и половина-две. Като увеличаваме срокове, увеличаваме изисквания и така нататък. Но така или иначе има разбиране, в тази посока има предприети стъпки, трябва те да се ускоряват и да се поставят на малко по-системен подход. Може би бързането в случая предизвика този маниер на събиране на ситно състояние на предложение и тяхното прокарване на пакети, а не системно. Относно електронното правителство, там определено има голямо изоставане и за съжаление стъпките, които се предприемат, също не са достатъчно системни. Електронното управление не е само сума от услуги, трябва да могат отделните системи да комуникират помежду си. Тогава се получава и синергичния ефект. Ще ви дам два примера, един добър, един лош. От повече от 10 години бизнеса сочи таксата битови отпадъци като много сериозен проблем пред бизнеса. Това е най-голямата такса, която се събира. Тя се измерима с даже по-голямо от някои данъци. И най-важното е, че не се следва от принципа замърсителят плаща. Тя се събира на база балансова или стойност или данъчна оценка на дълготрайните активи, най-често, а не на това колко битови отпадъци са генерирани. Много сме говорили това, няма да обяснявам, защото това е толкова лошо и защо никъде по света, камо ли в Европа, не се прави така, но у нас не може да се реши този проблем. Ето сега тази година за първ път се направи опит да се реши. В закона е вкаран текст, според който от следващата година обаче никой няма право, никой община да събира такси битови отпадъци на база на оценка на стойността на дълготрайни материални активи. Но дали това ще се реши или ноември месец ще се отмени тая разпоредба за закона, предстои да видим, но ние няма пасивно да гледаме, ще настояваме за това. Тоест това е движение в правилна посока, което от 10 години не се случи. Ето сега е на път да се осъществи. Отрицателният пример е свързан с електронното управление, понеже оттам започнах, вписването на финансовите отчети в търговския регистр. От няколко години си говорим за това, че като се представи финансов отчет в статистиката или в НАП или в търговския регистр, трябва да могат тези три държавни институции да комуникират помежду си и да не иска всяко от тях едно и също. За статистиката и НАП се реши проблема. Има една точка на предоставяне на отчет. Но в търговския регистр трябва допълнително да се предостави и да се плати съответната такса. В търговския регистр имаше над 50 милиона превишение на приходите над разходи, т.е. това е приходна агенция по-скоро. Знаете, таксите трябва да са до размера на разходите за администриране. Трябва най-накрая да излизат на 0, а не с излишък от 50 милиона. Но парите даже не са най-важното. По-важно е времето, което бизнесът безсмислено губи, за да направи такава регистрация, такова вписване в търговския регистр. Ето сега ни казват, ние ще облегчим тая работа, ще намалим таксата примерно от 50 на 20 лева. Ние не искаме да има такава услуга, защото ние сме внесли отчета си в НАП, бъдете така любезни да го ползвате от там. Технически това е възможно, трябва да се направи просто. Същото важи и за свидетелствата за съдимост. От 15 години си говорим едно и също. Като кандидатстваме за обществени поръчки, за еврофинансиране с проекти, свидетелства за съдимост. Който се интересува от това, нека да направи справка, да има възможност да направи такава справка. Не е нужно държавата да иска от нас какво държавата знае за нас.
Данъчната ни система според Асоциацията на индустриалния капитал в България е добра. Данъчната реформа е успешна, тя беше успешно оценена и от свои и от чужди. България беше класирана на челни позиции от Световната банка в това отношение. Голями реформи или пипания, мърдания в данъци и като ставки, и като процедури, като ставки и като видове данъци, според нас не трябва да се правят промени, по-скоро трябва да се направи плащането на данъците още по-лесно и още по-непредотвратимо, защото не всички плащат данъци. Сивия сектор у нас, това е друг показател, по който сме в челото, в челната тройка, но стане не се гордеем, за разлика от макроекономическата стабилност. Ние сме сред първите 3 държави по размер на сив сектор. Интересна е истината, той последните няколко години и в резултат на успешна данъчна реформа върви надолу, но все още е неприемливо висок. И в това отношение, за да се намалява този сив сектор, това е още една причина да се облегчават процедурите, защото една от причините да се крият на сиво е административния рекет, административният турмоз, сложните процедури. Другата причина е ясна, тя е парите плътка, защо да плащам, ако мога да не платя. И третата причина е някои действия на държавата, като непремерено увеличаване на минималната работна заплата. Вие казахте, доходите трябва да растат, но те не могат да пораснат с решение на ръководството. Те могат да пораснат с добре работеща икономика. Този опит да направим доходите по-голями с решение на ръководството, като увеличим минималната заплата с 40% за 2 години, при условие, че икономиката е пораснала с 1-2% през това време, водят до такива резултати, че трудно се наемат ниско квалифицирани работници и бизнесът отива в малкия бизнес, особено в някои региони на сила. И сега има преференции за такива региони с висока безработица над 25% над средната. До 2020 година се преотстъпва корпоративния данък за тях, преди условие, че над 30% са заети в тези региони. Това е една възможност, но не е единствената за стимулиране на инвестиции. Стана дума и за земеделие. Определено там имаме изкривен пазар, той се изкривява от субсидиите и е много важно как се насочват те. Имаше много сериозно залитане към техническите култури, зърнопроизводството, там се изсипаха голямите пари и то концентрирано, в резултат на което западна и животновъдство, и трайни насаждения, и зеленчуци, и плодове. България беше световно известна, стигнахме оттам да внасяме от Македония, Турция домати. Обърнете внимание, че зеленчукопроизводството, трайните насаждения, животновъдството ангажират много повече работна ръка. Ние казваме, че имаме безработица голяма. И то на ниско квалифициран персонал, защото тези хора, съжалявам, няма да могат да се включат в високите технологии и реиндустриализацията, но те имат право на достоен труд и възнаграждение. И е добре да се мисли за това, а не на практика субсидиите да заминават като износено зърно навън. С резултат на производителност и механизация. Може ли някой да... Да, не тръгна. Може би знак, че трябва да приключа. Интересно изказване, което направихте. Аз ще си позволя само коментар по последната тема, която засегнахте, земеделието. Абсолютно сме убедени, че зеленчукопроизводството, животновъдството имат бъдеще, трябва да бъдат възстановени. Абсолютно сте прав за по-голямата добавена стойност. Повече хора са взети в този сектор. Имаме традиционни пазари, които можем да върнем. И са допустими изказване от рода на един бивш премиер, който в Смолян се похвали на смолянчани, как е дал 2 милиарда за жито през миналата година, при положение, че в Смолян се гледат картофи и тютюн.
Сега думата поиска и така с удоволствие давам господин Цветан Симеонов, който е председател на Българската търговско-промишлена палата. Заповядайте. Колеги, айде някой моля ви се да вземе мерки, защото се оказва, че половината микрофони работят, половината не. Кой се занимава? Това е, тук разбира се, на нашите домакини. Ами, аз за разлика от някои други хора не правя записи, но вижте колко хора правят. Особено бизнеса опазил на Господ да записваме. Какво става? Сме ли нагласа да ги оправим? Ами, не и моя не работи. Тук, ето го господина, почва. Вие не сте. Цвети, кой е човека? Имаме. Благодаря. Господин Бареков, благодаря за възможността да разговарям по въпроса на икономиката. Всеки един такъв разговор е изключително полезен. Предпочитаме диалога пред разговори след това, за да бъдат предсказуеми нашите действия. Благодаря и на вашия екип, че своевременно ни покани, даже се постара така, че да не пропуснем това нещо. За нас също е важно да се срещаме и да даваме нашите позиции. Понеже нямаме още в един изчерпателен вид нещо като програма или като основни направления, нямаме възможност всичките прояви на вашето движение да следиме. Аз ще си позволя да коментирам само това, което чух днес като изявление. Добавя, господин Симеонов, ние имаме една много кратка програма с 20 мерки. Ще ви ги раздадем да ги видите, но ви моля да не ги приемате като окончателни. Така се надяваме и ние, затова сме тук, за да можем да допълним нещо или ако можем да променим нещо, което смятаме, че не е изгодно за българския бизнес. Нашите действия са предсказуеми. Всичко, което е ползвано днес, вече беше декларирано от колегата Велев. Ние се стараем обаче, както и в други случаи, да бъдем креативни, т.е. никога не казваме само не, казваме и как бихме били доволни да се случат нещата. За да не влизам в много голями детайли, съм донесъл 16 страници предложения, които сме дали на сегашното правителство за опростяване живота на малкия и среден бизнес, което да го направи по-конкурентно способен. Ще кажа някои елементи само, ще ви ги предадем, за да видите. Прав беше колега, че за сега епизодично само се приемат някои. Не мисля, че най-важното тия предложение е освобождаването от задължението, макар че давах и аз изявление вчера цял ден, за нашето предложение за премахване на задължението за списък на отпуските. Нали? Виждахме там безмислието с един заед, който програмата му за отпуска да седи на стената, което са абсурдни неща. Но да влеза по същество. Ние бихме желали наистина данъците, ставките на данъците да не се повишават. Ние бихме желали преразпределителната роля на бюджета да не се увеличава, да се задържа под 40, ако може да стигне 35%. Това би ни доближило към добри страни, като Съединените щати. Бихме желали също така задлъжнялостта на държавата да не се увеличава. Мотивите са ясни на всички. Ние искаме нашите деца да плащат, каквото можем ние сега да плащаме. По някои въпроси, които бяха поставени тук, ще си позволя да взема. Значи ние сме против поощряване, да, наистина за малки и среден бизнес да се прояви грижа. Не може акционерните компании, ако разпределят капитал, само да плащат, дивиденти, извинявам се, ако разпределят дивиденти, само тогава да плащат 5% над 10%, а едноличният търговец разпределя печал 15%. Това е очевидно точно в обратната посока, не мислиме за малките. Не може в
всички програми с много малки изключения да се предвиждат такива прагове, че микро, малки, а някъде и средни предприятия да не могат въобще да се класират, да са отрязани за това, защото има прагове за обороти, прагове за заети и прочее. Не може програмите всичките да са затворени, европейското е източник за финансиране, ще кажа защо е важно това, да бъдат затворени за новосъздадени предприятия, малки и средни предприятия, и пък и каквито и да е предприятия, във всеки му се иска история от 3 години. В трудни времена още по-лошо става, когато им се иска положителен резултат за последните 3 години в криза, когато цял свят и най-мощните компании имат загуби. Това са неща, които според мен работят в неправилната посока. Поощряване на никой и протекционизъм пък още по-малко няма да ни чуете. Значи нашата позиция и ние можем да помогнем на малките и средни предприятия. Не съм обсебен от голямите, защото преобладаващия брой наши членове също малки и средни предприятия и ние се гледаме за тях, както е видно от 16 страници предложения. Но всяко едно избирателно отношение към вид фирма, било то държавна, частна, разделение или малко, средно, микро, изкривява пазара. Ние искаме добри условия за всички на този пазар. Ниски данъци, ниска степен на административната тежест. Трите са големите тежести за всички инвеститори, български и чуждестранни. Бич номер 1 – тежка администрация, липса на електронно правителство. Голяма услуга ще направите въобще на българския народ, ако някой някога се направи труда да събере сумите, които са похарчени за електронно правителство и да попита къде са. Какъв е резултат от тая? Не 200 милиона, само за административен капацитет. Нали? Това са страшни цифри, за съжаление резултатите са повече от скромни. Проблем номер 2. Динамичното в кавички законодателство, предсказуемо законодателство, да се знае какво е, що е, да могат по никакъв начин да не се допуска даже и намек за това с обратна сила да се въвеждат промени, които влошават позициите на определени фирми, защото техните бизнес планове при създаването са направени при съществуващото законодателство и съществуваща перспектива за промени в законите. И бич номер 3 – липсата до финансови средства. В това се включва тежката ситуация с високите лихви по кредитите. Обективен е този процес, не виним банките. Те трябваше да съберат средства, за да могат майките да бъдат подкрепени в трудни моменти. Беше привлечен голям сериозен финансов ресурс и от гражданите, и от фирмите в България с високи лихви. Сега е ясно, че когато се раздават по депозитите по 8% лихви, няма как да се даде кредит с 7% лихва. Но трябва да се предназначи ресурс. Как ще стане това е друг въпрос. И накрая искам да кажа, че ние сме готови, понеже има един втори списък, който е малко разширен, малко повече обяснен. Не е направен така, че да ви го предавам официално, но ще ви го дам в работен порядък. Нали? Там нещата са още по-детализирани. Ние сме готови и в процеса на формиране на вашата икономическа програма да коментираме всеки един елемент, за да знаете какво е отношението на бизнеса. Там, където ние не сме изяснили нещата, ние правим само за едно денонощие сме в състояние да ви кажа бизнеса как ще приеме тази мярка или не, защото питаме 5000 фирми, между 40 и 400 ни отговарят и аз мога да говоря сигурно с какво ще бъде отношението на бизнеса. Също, ако някога, някъде, нали, длъжен съм да го повторя, показвали сме го, засегна интересите на бизнеса, те са може би по-миролюбиви, асоциация индустриален капитал, ние не бием камбаната, ние се борим, нали, докато не се
реализират онези неща, които считаме, че са добри за българската икономика. Благодаря ви и оставаме на разположение за сътрудничество в формулиране на добри перспективи за българската икономика. Благодаря ви много, господин Симеонов. Към нас се присъедини господин Ангел Славчев. Той, освен че е едно от нашите лица, може да се каже, че през последните години е представител и той на малкия бизнес, така че виждате, че пред вас са хора, които реално участват в тези процеси, осъзнават проблемите. Госпожа Коджабашева ще бъде модератора на нашата група. Ние имаме амбицията в много кратки срокове да представим правителство на светло, не на сянка. И едно от лицата, което ще комуникира непрекъснато с вас, ще бъде госпожа Коджабашева. Мислим, че е редно, когато една политическа сила има претенция да управлява страната, бизнеса и синдикатите да знаят месеци по-рано кои са бъдещите финансови министри, бъдещия социален министър, за да не се получават неприятни изненади, като тази с господин Симеон Дяков, който пристигна в последния момент след изборите. И аз мисля, че е редно вие да участвате. Уважавам това, че отказвате политизация, ние пък искаме икономизация на политиката, така че вие трябва да участвате с вашето вето, дали един експерт става или не става за една длъжност. Що се отнася само да добавя към липсата на финансови средства и кредитиране, аз мисля, че държавата също може да участва в този процес и не приемам, че сегашното правителство не даде възможност само на бизнеса и евентуално общините да участват в разпределението на тези проектни 500 милиона, които бяха заделени. Не смятам, че бизнеса и общините могат да бъдат, как да кажа, ефективна конкуренция на министерства и според мен беше грешка на екипа на господин Орешарски, че допусна и министерства да участват в тези търгове. Двама представители от лявата страна, но не ляво мислещи, най-вероятно, пък е добре, че не сме тук за да се делим на леви и десни, поискаха думата. Давам думата на господин на синдикатите първо добре, след това и на господин Грозданов. Имаме представители на двата синдиката. Инженер Александър Загоров, който е конфедерален секретар на Подкрепа. Заповядайте. Благодаря много. Съжалявам, че доктор Тренчев го няма. Може би разбрахте телефонния разговор. Той се разкъса между добронамереността към днешното мероприятие и към организаторите и синовния дълг. Има някакви проблеми, които надявам се да успее да реши и да не го притеснявате, да се присъедини към нас, но за момента ситуацията е такава. Аз не мога да изчерпя и да заместя неговото изказване, но ще се опитам да кажа няколко важни неща според нас. Отговарям за индустриалните отношения и устойчивото развитие, така се казва отдела, който ръководя. И искам първо да кажа, че кризата всъщност, колкото и да я считаме, че е икономическа, тя стана криза на взаимоотношенията и на доверието. Някои неща и случаите, които са неплащане на заплати и така нататък, изостриха недоверието между бизнеса, работниците, предприятията и другите предприятия. Взаимната задлъжнялост също помогна за нещата. Така че първото, което трябва да направим, е да се опитаме да поставим бизнес мярката и бизнес етиката на преден план и когато тези неща се установят в някакъв баланс, да се опитаме да ги спазваме съвсем добронамерено и съвсем успешно да ги реализираме тези подходи, да знаем мярката къде е. За съжаление, прехода до момента беше изпълнен с грешки. Една грешка се плаща 3 пъти. Един път за да я направиш, един път за да премахнеш това, което си направил грешно и следващия път да го направиш пак правилно. Така че ако си спестим и грешките с точно диалог, много мислене преди да се среже, защото един път като се среже късо, после не можеш майсторската шега, не може 3 пъти го реже, все късо, нали? Така нататък, не бива да допускаме грешки и преди това трябва силни дискусии с отговорни и автентични представители, високо експертно ниво, за да може да стигнем до идеите и после тяхната реализация чрез формирането им като общи цели. В 1997 година сме правили изследване, аз съм участвал в него, едно от големите предприятия, примерно от рода на ТЕЦ, която и да е, или АЕЦ, или Кремиковци, раждаше заетост, едно работно място в това предприятие, раждаше заетост около 14 работни места в други предприятия. В момента подобно изследване ще покаже, че нещата са между 1 и 6. Едно работно място в голямо предприятие, примерно металургичен завод, ще роди заетост в
порядъка на 1 до 6 работни места в малки и средни предприятия, които комуникират и имат договори с това предприятие. Така че заетостта, която ние много внимателно следим и се мъчим да бъде достатъчно развита, е в пряка зависимост от силата на бизнеса и неговата устойчивост. Така че ние ще кажем едно голямо да, силен български бизнес с съответно достатъчно устойчива заетост, устойчиви работни места. Но искам да задам няколко въпроса, които няма да намерят отговор тук. Първият въпрос: имаме ли ефективен пазар на труда? Втория въпрос: що е то професионално образование и обучение в сегашния му вид? Що е то дуална система в образованието? Какво очакваме от тези неща? Защото всички говорим на тия теми, но ние не влагаме еднакви неща в дефиницията. Развитието на нашите индустриалните отношения и развитието на индустрията по-късно, въз основа на едни такива добри отношения, балансирани, зависят и от професионалното образование и това как образоваме. И ще се върна на грешката. Ако един път платим грешно в образованието, ние трябва да платим, за да го разобразоваме, ако мога да използвам тази дума, и да образоваме професионално човека и да го обучим да бъде пригоден за пазара на труда. А дали има пазар на труда, вие виждате колко скрита безработица, скрита заетост има, вие виждате колко сила икономика има, вие виждате колко регионални диспропорции има, така че тези неща трябва по някакъв начин да ги елиминираме като заплахи, когато говорим за развитието на българския бизнес. Два дискусионни въпроса. Първият за данъка с плоска ставка. Ние не твърдим, че това е универсалното средство, т.е. според нас се изчерпа влиянието в положителна посока, но не му е сега място да го поставяме. Въпреки това ще кажа, ние сме за семейно подоходно облагане. Мислим, че това ще тласне и индустриалните отношения, и държавата, и обществото, и бизнеса най-вече в някаква по-правилна и по-равномерна и балансирана посока. Контрола на труда. Много важен за нас въпрос. Въпреки че индустриалната активност не е толкова голяма, имаме около 3000 злополуки на трудовите места годишно. Това е голяма загуба за семействата на работещите, за бизнеса, за всички. Цялото общество страда. Ще сложа една идея, без да искам да я коментираме, но просто да чуете. Синдикатите мислят, че имат капацитет и поне за подкрепа говоря. Бихме искали да участваме, а ние имаме и някакъв механизъм като идея, в подпомагане на контрола на труда. Тоест министъра на труда и социалната политика и главна инспекция по труда да бъдат помогнати от синдикатите. Защо не от бизнеса? Защото те контролират бизнеса. Те го инспектират, така че нормалното е хората, които са най-заинтересовани за добри условия на труд, българските работници, чрез техните представители също да подпомогнат и това активно процеса за контрол на труда. Ще кажа едно голямо не. Голямото не е развитие на бизнеса, който да бъде за сметка на работещите в тези предприятия. Ние това няма да го допуснем, знае се борбеност, миролюбство и тези думи, които се казаха, но считам, че въобще не е идеята да развиваме бизнеса за сметка на българските работници. Идеята е да имаме един силен бизнес, който да има продукти и пазари извън страната. Готови сме да подпомогнем всякакви процеси, най-вече с диалог, а защо не и с някакви действия, които съответно заедно да изработим като план, график и така нататък. Много съм впечатлен от заявката за силен диалог. Социалният диалог, знаете, че е ценност, която никой не би могъл да отнеме, ако я има, и нищо не може да компенсира липсата на социален диалог. С това мисля да завърша, понеже говорихте за някаква екипност в имейлите и за бъдещи кореспонденции. Доцент Димкова, един от нашите специалисти в областта на селското стопанство и въобще близките конкурентна способност ни се налага да работим също като вас в по-широко поле на темите. И един от нашите икономисти, госпожа Корнелия Атанасова, са тук. Ако има въпроси в рамките на кръглата маса, ще отговорим, може би ще направим и дискусия, но понеже това е само началото на този диалог, ние сме готови за него и с най-голямо удоволствие. Още веднъж ви казвам, демонстративна добронамереност към посоката, в която а има нужда българския бизнес от тласък за развитие. Дано той да се случи тази година. Много ви благодаря за това изказване. Вие имате пред вас раздаден един драфт, да го наречем, социално-икономическа платформа, или нямат колегите.
ще го получите в най-скоро време. Ще ви помоля с червения химикал, каквото преценят вашите икономически екипи да сложат като корекции. Това, което аз мога да прочита след вашето изказване, е, че предлагат нашите колеги семейно подоходно, прогресивно данъчно облагане за физически лица, прогресивна скала с необлагаем минимум, определен от образователния лиценз на родителя и броя на децата в семейството. Думата сега искат двама господа, на които е особено приятно да им дам. Първо на господин Пламен Грозданов, изпълнителен директор на Съюз производител в България. След това ще дам думата на господин Георги Табаков. Преди всички искам да ви благодаря за възможността да участвам в тази кръгла маса. Сега добре ли? Такива срещи естествено са винаги полезни и както правилно отбеляза колегата, бизнес организациите, сдруженията на бизнес структурите подкрепят политики. И в диалог, който ние сега имаме с вас, диалогът, който имаме с вас, е една гаранция, че вървим в правилния път. Имаме амбицията да влезете в политиката, всички социологически проучвания казват, че такава възможност, тази възможност е реална. И затова са навременни подобни срещи, което вярвам, че ще бъде залегне в основата на един нов диалог между бизнеса и политиците, който е така необходим в нашата страна, който ще помогне да се промени морала в политическия диалог между управляващите или политическата класа и хората и бизнеса. Споделям това, което казаха колегите, че нещата като че ли тръгват в правилна посока. През последната година икономиката тръгва, бизнеса не изпитва такъв натиск, какъвто изпитваше през последните 4 години. В някои случаи може да бъде определен даже като рекет, но за съжаление доста хаотични са промените, които стават през последните 7-8 месеца. Липсва този системен подход, който е така необходим за едно по-правилно формулиране на тези бизнес, на тази икономическа политика, от която така се нуждае българския бизнес. Няколко неща се засегнаха тук, обаче не се каза нищо за един проблем, който съществува в нашата страна, и това са монополите, олигополите, картелите. Съвсем наскоро един уважаван от мен орган, Европейски комитет за икономическа и социална политика, че се казваше, мисля, че колегите от Национален капитал там участват, излезаха с един много интересен материал по отношение на злоупотребите с значителна пазарна и преговорна сила и нелоялните търговски практики. Дълго време в Европа се считаше, че големите търговци на дребно са един много позитивен елемент в развитието на световната икономика. През последните 5 години обаче се забелязват ясни тенденции за някои негативни тенденции, които се налагат от тяхната дейност. И те са свързани с това, че тъй като имат особено привилегировани отношения с съответната промишленост, от която те произлизат, се получават така, че на место в съответната страна, където те развиват своята дейност, се унищожават цели отрасли на икономиката. А това е един много съществен и болен въпрос, който, за съжаление, има почва и у нас. Вие знаете нашата битка с големите търговци на дребно, която аз сега вече не бих определил като битка, като един доста позитивен диалог, който водим през последните месеци, в резултат на което и беше наскоро подписаното споразумение между нашето сдружение и една от големите вериги, Kaufland, които горе-долу оборот има към 1 400 милиона.
Това е една форма на саморегулация, по която ние търсим начин да решим проблемите. Но саморегулацията не е достатъчно, за да решава тези проблеми. Явно е, че трябва да се върви по двете линии. Да се променя законовата рамка и да се върви по пътя на саморегулация. Именно за това ние подкрепяме някои промени, които трябва да се направят в нашето законодателство, най-вече в Закона за изменение и допълнение за Закона за защита на конкуренцията. Радостно е, че Световната банка подема този въпрос и следващата седмица ще има един техника workshop за нелоялните търговски практики и злоупотребата за значителна пазарна сила, която след това ще излезе този форум, ще излезе с някакъв документ, който ще бъде представен на българското обществено за обсъждане. Така че аз отделям внимание на проблема с картели, олигополи и монополи, защото той е болен за нашата страна въпрос и защото през последните 4 години действително ние станахме държава на монополите. Няма как да се развие една нормална икономика при наличието на монополни структури. Те душат, те непрекъснато стискат за шията и отделния потребител и бизнеса в България. Така че антимонополното законодателство и дейността на онези институции, които следят тези въпроси, трябва да бъдат винаги на вниманието на политическата класа и на законодателната и изпълнителната власт. Болен много въпрос е въпросът за регионалната политика в България. За съжаление в България липсва такава. Ние имаме Министерство на регионалното развитие, обаче което е Министерство на пътищата и на всичко друго, но не и на регионалното развитие. В какво се превръща нашата страна през последните години? Ние виждаме как постепенно българското население се концентрира в няколко основни региони. Всичко останало се обезлюдава. А политиката, която се посочи тук, че българското заведение се насочи главно към зърнопроизводство, допълнително спомогна този процес. Ако погледнете в други европейски страни, вие никъде няма да видите площи или милион декара. И за това нещо да получаваш субсидия. Германия е скри, точно така. Никъде няма. Започнаха за нашия пазар големите производители на селскостопански машини да правят специални машини. Високопроизводителни машини, които се обслужват от 3, 4, 5 човека. Какво става с целият този регион? Обезлюдяване, липса на работни места и така нататък и така нататък. Ето е нещо, което трябва да го вземете под много специален отчет, защото това пречи за хармоничното развитие на българската икономика. Това е един много, много сериозен и много болен въпрос. България е най-голям износител на слънчоглед в света. 1 200 000 производство, 1 милион износ. Украйна, 7 милиона производство, 300 000 износ. Всичко се преработва в Украйна. Давам специално Украйна за пример, за да видите къде сте ние. Ние сме страна членка на Европейския съюз, а ние се превръщаме в един аграрен придатък на Европа. Няма кой да ни помогне. Няма кой да ни помогне, ако сами ние не си помогнем. Няколко думи за данъчната политика. Аз също мисля, че данъчната политика е добра и сега не трябва да се пипа. В период на криза, в период на възстановяване, много е опасно да пипа данъчната политика. В същото време, в един дългосрочен план, може би трябва да помислим специално за диференциацията на ДДС. Особено, що се касае за бързо оборотните стоки. Ние имаме огромен проблем с измамите по линия на ДДС. Никой няма да прави тези измами при бързо оборотните стоки, ако няма икономически интерес. При една ставка от 4-5% или 7% никой няма да се занимава с този въпрос. Не си струва труда. Полша, който ни стана ясен конкурент в областта на селскостопанското производство, е 4,5-5% бързо оборотните стоки. Беше 3
доскоро. А какво се получава сега? Ние внасяме домати от Полша. България внася домати от Полша. Само преди 25 години най-напред на парижката борса на домати се продаваха българските домати. След това се продаваха всички останали. И доходите. Доходите, напълно се солидаризирам с господин Велев, че трябва много се внимава с дигането на заплатите. Заплатите не могат да се дигат просто така с решение свърши. Те трябва да има някакви икономически критерии, на които да се отговаря. Но аз ще ви предупредя за още един много сериозен проблем, който би довел увеличаването на доходите без българското производство да се е възстановило. Ние сме в система на Бултенборг в момента, което при сегашното съотношение лев-евро реално пречи на български износ и стимулира вноса в България. Тоест внос е много по-изгоден. При едно невъзстановено българско производство, при едно слабо българско производство, повишените доходи ще доведат до увеличение на вноса, което допълнително ще удари българското производство. Така че тук, особено се обръщам към колегите от профсъюзните организации, трябва много да се внимава. Много трябва да се внимава, защото ако се дореши този баланс, ние ще си много лошо шега ще се направим със самите нас. Така че, когато правите вашата политика, когато правите вашата програма, действително слушайте се в тези неща, които ви казват, защото може много лошо шега да се изиграе. Благодаря. И аз благодаря. В интерес на истината, не сме предоставили на вашето внимание това, което към момента сме изработили като конструкция за социално-икономическа политика. Именно преди факта, че първо трябва да направим консултацията, но искам да ви кажа, че много от проблемите, които споменавате, са влезнали като съществена част от нашата програма. Господин Георги Табаков искаше думата. Благодаря ви, госпожо Коджабашева. Аз ще погледна на нещата по малко по-различен начин, защото изключително хубаво е, когато се концентрира една дискусия върху детайлите, но аз мисля, че България има основни базисни проблеми. Един от тези проблеми е, че в продължение на страшно много години, аз примерно като председател на Български икономически форум, на няколко министър-председатели, т.е. на всичките от 1997 година насам, съм задавал един въпрос и той е: кога ще има България национална доктрина? Националната доктрина я имат всички уважаващи себе си нации. От националната доктрина зависи това как поколения политици, или поне айде да кажем няколко мандата политически сили, които се сменят в една политическа система, ще гарантират просперитета на нацията по предсказуем начин. В националната доктрина обикновено залягат неща, които касаят демографското развитие на страната, сигурността на страната, на къде отива икономиката на страната, какво се случва с околната среда. И това е така, защото там се предвиждат и стратегически действия и се залагат стратегически приоритети, които са с хоризонт 30-50 години напред. Един от въпросите, на които трябва да отговори една национална доктрина, е това с какво една страна се интегрира в световната икономика. Говорейки тук, много често забравяме, че ние сме едно микроскопично пазарче от има-няма 5-7 милиона човека. Те дори не са потребители тези, всичките 5-7 милиона. Днеска някъде, браузвайки с хубавата дума, браузвайки из интернет, видях информация, че работещите българи в чужбина вече са надхвърлили работещите българи в България. Според там някакви изчисления, 2 милиона и половина българи работят в чужбина, 2 милиона и 200 хиляди работят в България.
С какво ще се интегрираме в световната икономика? С, при индустриализация ще пуснем може би на ново комините, откъде да знам, може би да имаме потенциал за тежка индустрия и за тежка химия. Не съм аз човека, който трябва да даде отговор на тези въпроси. С високи технологии ли, с селско стопанство ли, с туризъм ли? С туризъм, който е бетонирал цялото българско Черноморие за наистина 30-50 години напред. Аз за това казвам, че трябва да има визия 30-50 години напред, защото когато отсечеш едно вековно дърво от един парк национален, там няма да израсне това същото дърво в следващите 30-50 години. А след 30-50 години, може би търсенето на небетонни площи ще бъде по-силно от търсенето на бетонни площи. Покрай морета, язовири, в планините и така нататък. Това, от което бягат българските политици в последните 20 години, е да назоват сектори и да направят рационални политики за тези сектори. Когато и обществото да е съгласно с тези сектори, техните политически опоненти да са съгласни с тези сектори. На въпроса защо по дяволите не гласувате и не приемете национална доктрина, отговорът винаги е бил един и същ, независимо от цвета на котката, която е управлявала. Сега не му е времето. Аз ги разбирам защо се страхуват. Защото това изисква изключително голям труд. Тук е страха от това, че политическият ти опонент няма да иска да седне с тебе на една маса, за да го проведе този разговор. Но точно това е политическия майсторлък. Политическия майсторлък е не да насочваш и да обединяваш всички срещу себе си, както много умело го направиха абсолютно всички министър-председатели и политически управляващи сили в последните 20 и няколко години. Майсторлъка е да обединяваш, включително да обединяваш опонентите си около национално важни идеи. Според мен беше пропуснат изключително добър шанс, като момент, в който можеше да се изработи и да се приеме една такава национална доктрина. И това беше точно времето, в което България документално се присъедини към Европейския съюз. 2007 година. Така че не смятам повече да навлизам напред, но отново ще кажа, национална доктрина, около която огромната част от обществото да е обединена. Оттам ще дойдат и секторните политики, когато говорим за икономика. Имайки секторни политики, има достатъчно много модерно законодателство по света, което да ни покаже как да бъдат направени нещата. И Бога ми не говорим наистина въобще за протекционизъм и за подобни неща. Благодаря. Макар че, господин Табаков, аз не виждам нищо лошо в това българските политици да осъществяват, да наречем, умерена политика на протекционизъм върху българския бизнес, при положение, че го правят всички. Абсолютно всички го правят, аз съм напълно съгласен, но вижте, примерно, навсякъде сме виждали в Европа как има малки производители на сирене, да кажем в Италия и така нататък и така нататък. И това не е защото те имат много силен закон, който ограничава веригите, защото тия са такива тарикати от веригите, че никога не можеш да ги ограничиш. Там просто в Италия има закон за занаятчийската храна. И тези хора, които правят това сирене в ограничени количества, там по няколко тона на година, или така сиренето го взехме, или там съответните салами, колбаси и така нататък, те не се подчиняват на европейските регламенти. И това е нещо, което е разрешено. Само че нашата администрация и нашите политици трябва малко повече да се поровят в това какви са истински добрите практики, защото за уния другите добрите практики, които им пълнят касите и джобовете, те веднага са ги, много добре са ги усвоили. Останалите добри практики, много ги молим да ги приложат. Благодаря ви. Ние към нашия драфт ще ви дадем и 10 антимонополни мерки, които приехме на една от нашите кръгли маси във Варна. Тогава и други движения се включиха, и граждански контрол, и движение сила, и България без цензура под формата на движение, и много граждански организации.
и се надявам, че ще имаме обратна връзка с вас. Дали сме на прав път? Това е най-важното всъщност. Преди думата на господин Кацаров, правя нещо за това. Аз искам само да изкажа моите симпатии към едно изказване на господин Табаков, в което вие обяснявате, че е изключително нелепо постоянно да се обяснява колко ефтина е работната ръка в България. Абсолютно ви подкрепям в това. И другото, което мисля, че е редно да подчертая, че социално-икономическата програма, която изработваме, има мото работно, разбира се, семейство, труд, солидарност и благоденствие. Ние акцентираме изключително много върху демографския проблем, което е част от националната доктрина. И разглеждаме нещата в истинската им корелация във връзка с образование, във връзка с здравеопазване. Слагаме, разбира се, акценти на научно-развойната дейност и изключително на устойчивото развитие от гледна точка на екология. Само искам така в този ред на мисли за тази приемственост, за която господин Табаков говори, да ви кажа, че един от нашите гости днес пристига е господин Инас Репше, който е бивш министър-председател на Латвия. По-интересното обаче, че като финансов министър на Латвия, в продължение на 3 години, това е човекът с най-висок рейтинг в страната, 80%. Честно казвам, аз не знам как го е постигнал, но смятам да отправя предложение към него, може би днес или утре, когато говорим по-сериозно за политика, господин Репше да стане нещо като мой финансов съветник в бъдещата ни икономическа програма, защото финансов министър с такъв рейтинг, знаете си, по принцип е прецедент в световен мащаб. И си мисля, че наистина трябва да търсим консенсуса на тази база. Ако има диалог, вие тук през цялото време говорите за това, за приемственост, за диалог, за национален консенсус. Аз мисля, че ако има наистина такъв тип комуникация между отделните политически субекти, между политиката и бизнеса и синдикатите, резултатите ще бъдат много по-различни и много по-добри. Сега давам думата за още изказване. Ще помоля медиите да изчакат поне 15 минути с нашата пресконференция. Ние обявихме за 1 часа, по-скоро отива към 1:15, за да чуем изказванията на всички заинтересовани, които са уважили днес нашия форум. Господин Кацаров, първо сте вие и след това ще ги даме на вас. Чуваме ли си, защото имате проблеми. Уважаеми господин Бреков, уважаема госпожо Вашева, господин Славчев, Цветан Симеонов и Васил Велев, които за съжаление напуснаха, тъй като те са изключително важни по линия на публично-частно партньорство, искам да взема отношение. Господин Табаков, който лично познавам и много уважавам, и един от най-добрите експерти в областта на пиара, господин Бехар. Сигурно го виждам. Искам да се представя експерт икономическа дипломация. Завършил съм в Европейски съюз, имам няколко висши образования, няколко висши позиции, в това число Министерски съвет, дипломатически назначения на най-високо ниво, в последно време председател на държавна агенция в рамките на Организация на Обединените нации. Владея 5 езика и 3 ползвам. Езиците са признати в Министерство на външните работи. Искам да споделя 3 много важни неща, съжалявам. Първо и преди всичко, миналата година, съвместно с господин Славчев от Граждански контрол, ние реализирахме няколко срещи по линия на публично-частно партньорство с господин Цветан Симеонов, който аз много уважавам като експерт. Предложихме 3 момента национална експортна стратегия, преки чуждестранни инвестиции стратегия, към която има отношение господин Табаков, който повтарям много уважавам, който беше председател на тази агенция, и няколко основни елемента, свързани с усвояването на еврофондовете. Вчера, не, онзи ден, излезе доклада на Европейската комисия за напредъка на България. Предполагам, че всички сте чели този доклад. Той, за съжаление, не е положителен, по-скоро негативен, като 2 основни акцента, които будат, меко казано, загриженост, корупция и конфликт на интереси. В момента управлявам няколко програми, като програмен директор на една от водещи компании TNT Engineering с международно участие, Швейцария и Франция. Проектите са за над 50 милиона и, за съжаление, почти всички проекти са опорочени на различни нива, като се почне назначение, реализация, инвестиции,
внос и износ на компоненти и ноу-хау. Няма да влизам в детайл, тъй като те по някакъв начин клеветат България и кореспондират с така наречената лоша бизнес практика. Предлагам в бъдещата програма на партията България без цензура, който по всички рейтинги, включая днешните, които са публикувани, ще бъде алтернатива на няколко предишни управления, да бъдат включени 3 елемента, които считам за основно изпълними и най-вече необходими в рамките на икономическата дипломация. Първо, стратегия за развитие и привличане на преки чуждестранни инвестиции. Второ, изработване на национална експортна стратегия съвместно с колегите Велев, Симеонов и, за съжаление, не виждам господин Данев на Българска стопанска камера. В Брюксел е. Да, зная, но ще му дадем. Да. Това са изключително важни компоненти, защото трите елемента износ, преки чуждестранни инвестиции и усвояването, повтарям, правилното усвояване на еврофондовете са трите стълба на икономически растеж, без който България не може. Това, което бих искал да подчертая. България без цензура несъмнено ще бъде алтернатива. Но тя ще стане такава, когато се предложи и защити изключително добра, приложима икономическа програма. Икономическата програма е стълба на управлението и въз основа на нея една държава се различава от това дали е социална или не. Без силна икономика ние, разбирате, нищо не можем да направим. Всичко останало са приказки. Обръщам се и към госпожа доцент доктор Величка Рангелова, който познавам много години и много уважавам като експерт. Искрено се надявам, че тя също ще включи усилията си в качеството на експерт в този екип, защото когато сме заедно, когато сме силни, включая господин Табаков, който също много уважавам, тогава ще имаме крайен резултат в полза на България. Благодаря ви. Благодаря, господин Кацаров. Опитваме се в нашия икономически екип да съберем дразновението на младите икономисти, на тези, които са завършили включително икономика и в чужбина, защото имаме двама финансисти, от които един е завършил в Харвард, другия в Чикаго, един е малко по-ляв, другия е малко по-десен, с хора от икономическата мисъл, които вече са признати от Българската академия на науките, като професорите Николов, Христосков, професор Рангелова, за мен тя е професор, защото е доктор на науките, и се надявам, че с подкрепата на синдикатите и на бизнеса ще можем наистина да стигнем до създаването на национална доктрина, защото когато ние започнахме да създаваме нашето политическо движение, в основата ни стоеше желанието не да участваме в някакъв краткосрочен проект за 2-3 години, а дългосрочен политически проект, който да напише стратегия за развитието на страната. И да знаем след 20 години къде искаме да бъдем, колко ток ще харчим, какво население ще има България, от каква енергетика имаме нужда, от каква индустрия. Това е нашата амбиция. Звучи малко помпозно да го кажа, но такъв подход само аз вярвам, че ще донесе успех в развитието на държавата и на нацията. Продължаваме да даваме думата на наши гости. Мисля, че моля? Преди това господин Искров поиска думата, който е член на изпълнителния съвет на Българската търговско-промишлена палата. След това даваме думата на господин Георги Гушлеков и ще помолим господин Бехар да подготви свое изказване. Преди всичко искам да благодаря за поканата да участвам в тази дискусия. Ще се опитам да бъда съвсем кратък. Вие вече анонсирахте, че се изказвам качеството си на член на изпълнителния съвет на Българската търговско-промишлена палата и като отговарящ за браншовите организации, които съвета на браншовите организации, които са една сериозна структура в рамките на Търговско-промишлената палата. Ще спра внимание само на един кратък анализ, едно проучване, което беше направено между членовете на палатата и браншовите организации, които те са над 100 в различни икономически сфери. Една оценка, която се даваше от членовете по отношение трудностите, които се срещат в отделните фирми и предприятия, срещат в бизнеса. И струва ми си, това би било интересно в каква последователност. Това проучване е правено в средата на 2013 година
какво е степенуването на всички тези трудности, изпълнени в икономическата среда, които бизнеса вижда. На първо място, и това е отговора на 80% от активните членове на палатата и браншови организации, липсата на ефективно административно обслужване и нестабилност на нормативната уредба. 65% поставят, и това е на второ място от срещаните трудности, липсата на достатъчно квалифицирана работна ръка. Един проблем, който тук беше засегнат няколко пъти. Аз мисля, че от представителите на синдикатите, когато се говори за увеличаване на ръста т.е. за повишаване на работната заплата, но според мнението на по-голямата част от анкетираните, ръста на работната заплата трябва да е пряко свързан и с производителността на труда, която за съжаление в България е достатъчно ниска. На трето място анкетираните поставят наличието на високи нива на корупция и неформалната икономика, или това са около 60% от отговорилите на нашата анкета. И нещо, за което и господин Симеон отговори, това е затруднението достъпа до финансиране, което е около 50%. Нещо, което действително тогава около 30% от анкетираните смятаха за една сериозна трудност и забавянето при възстановяване на данъчния кредит, която ситуация сега значително е променена и предполагам, че това като фактор вече се според от много по-малък брой. Ще се спра съвсем накратко върху две основни предложения. Аз мисля, че те са включени в тези 16 страници, за които говори господин Симеонов, но той не навлезе в детайли. Само на две неща, които са важни за бизнеса и които се поставят като приоритет. Това е снижаване на публичните разходи, включително и чрез намаляване на администрацията, където е необходимо да се направи един сериозен анализ за оптимално редуциране на персонала и съкращаване на публични органи. И друго, което ми се струва, че така съвсем накратко е изключително важно, е законовата нещо, което беше поето и като ангажимент за намаляване на регулаторните режими. Това е декларирано като приоритет за сегашното правителство, но за съжаление твърде малко се вижда направено в тази посока. И особено, що се отнася до малките и средни предприятия. В тази посока Търговско-промишлената палата на времето с така активното участие на Стопанска камера и на КРИП имат едно старо предложение, което вече в четвърти парламент отлежава. Това е създаването или приемането на закон за браншовите организации, който би създал възможност за една саморегулация в съответните браншове и по този начин би пряко съдействал за това и намесата на държавата при въвеждане на каквито и да било регулаторни режими да бъде ограничено. И в тази връзка струва ми се изключително важно е на законодателна основа да се реши възможността, т.е. да се намали възможността отделните общини да налагат регулативни режими, които съвсем произволно затрудняват в голяма степен бизнеса, особено тогава, когато става въпрос за микро, малки и средни предприятия. Това са някои от нещата. Аз мисля, че в детайлите, което палатата представи или ще представи, тези въпроси са разгледани в детайли. Не бих искал да отделям повече време, но бих така изразил готовност при бъдещи срещи, тогава, когато ще има нужда да чуят експертно мнение, ние да се отзовем и действително вече в детайли да разискваме отделни въпроси или позиции, които вие ще застъпите в вашата социално-икономическа програма. Благодаря ви. Благодаря ви и аз. Давам думата на господин Гушликов и така ще ви помоля за по-кратки изказвания и разбира се всички, които имат желание да
подадат сигнал, за да можем да дадем думата на всички. Благодаря, господин Бареков. След като има такъв призив за по-кратки изказвания, значи трябва да говоря едва ли не афористично. Все пак сме се събрали, за да намерим някакви решения. Вие декларирахте, че искате да се повиши жизнения стандарт в страната и то бързо и рязко. По какъв начин това може да стане? Значи, в момента говорим за излизане от кризата и съживяване с 0,7% и се прогнозира, че за до година ще има да кажем между 1,5 и 1,8%. За 24 години преход ние нямаме по-голям ръст. Имаме едно изключение на едно балонно, така се каже, увеличаване на брутния вътрешен продукт. Тоест ние нямаме бизнес модел, по който рязко да си увеличаваме самото производство. Говорим за съживяване, за протекционизъм и за различни мерки. Докато ние нямаме примерно 10% примерно, от този порядък ръст на брутния вътрешен продукт, не можем да говорим за ръст на работните заплати. По какъв начин можем да постигнем примерно 10% икономически ръст? Ето един основен въпрос, който примерно икономическия екип, който сте събрали, може ли да отговори на него? Има няколко модела, по които определени страни са достигнали такъв икономически ръст в продължение на по-голям период от време. Едните се основават на ниски заплати, голям вътрешен пазар, на природни ресурси, когато ние няма как да се включим, и в първия също няма как да се включим, защото ние сме го изчерпали с нашите ниски заплати. Има няколко страни, които си базират ръста на едно единствено предимство. Иновации. Само че това иновативно развитие променя бизнес модела. И този бизнес модел се променя от, така се каже, в глобален мащаб. За това говори и Майкъл Портер, който е един от стълбовете на сега съществуващия бизнес модел. През 2012 пише, че има промени в този съществуващ модел. Вие работили сте по такъв модел. Тоест, за да си постигнете цели, които сте декларирали, трябва съответно да си поставите някакви конкретни задачи, както говори господин Табаков. Трябва да има нещо, което е толкова силно, че и следващото правителство да го приеме, че това нещо би трябвало да... Но това трябва да направи икономическия ръст значителен. Вие видяхте и господин Велев, като се спомена за повишаване на минимална работна заплата, и той, меко казано, скочи. Значи няма друго решение, освен рязко повишаване на производителността на труда. А това друго яче не може да се случи. Ние сме на последно място по този вид дейност. Този вид дейност имаме, да се казва, значи като национална политика, тя е нулева. Имаме европейска помощ под формата на няколко оперативни програми. Самото формулиране на нашето участие също гарантира, че ние в края на този 7 годишен период, за който ще ни бъдат предоставени тези средства, ще бъдем на същото положение, каквото сме сега. Благодаря ви за така сериозната и градивна критика. Аз имам и предложение. Ние сме си направили съответния анализ. Можем да направим дори в рамките на тези 7 години да се постигне примерно едно двойно увеличение на... Така че ако искате, можем да ви ги предоставим. Благодаря ви за това и ще бъдете поканен. Аз смятам, че наистина говорите за една много амбициозна програма, 10% икономически ръст. Инвестиции и иновации. Това е подхода в плана, който ние пишем, и сте добре дошъл да работим заедно.
Давам думата сега на господин Бехар, след което професор Рангелов иска да направи своя коментар. Заповядайте, господин Бехар. Благодаря. Аз съм от хората, които смятат, че България може да се прави бизнес. И то може да се прави добър бизнес, стига да знаеш как, кога и да работиш много. Тук е основният проблем, че за голямо съжаление през последните 10 години беше изпусната огромната възможност България да бъде продадена добре и да бъде брандирана добре. Тъй като ние се намираме на един отворен пазар, който най-общо може да се каже пазар на Европейския съюз. И няма как да развием нашата икономика по начин, по който да сме си самодоволни или да протестираме срещу португалските краставици или срещу гръцките домати или срещу чужди стоки, които влизат, или чужди инвеститори, вериги. Ние сме на този пазар и ако искаме, както каза и колегата преди малко, да вдигнем рязко производителността на труда и ние да работим повече, това може да стане по един единствен начин и по нито един друг. И това е конкуренцията. И това е тази конкуренция, която излиза извън границите на България. Всички знаем, че в момента България е държавата с най-ниски данъци в Европа. Няма държава, която има 10% корпоративен данък. Няма държава, и което е най-важното предимство, която има 5% данък дивиденд. В крайна сметка всички ние в бизнеса работим, за да получим нашия дивиденд. И 5% данък дивиденд срещу 43% в Израел, срещу 21% във Франция е нищо. И ако ние се умеем и в една бъдеща икономическа програма на партия, която един ден ще управлява, която и да е тази партия, има залегнала визия как България да бъде промотирана, как да бъде брандирана с всичките плюсове, които притежава. Не само данъчна система, и не само локация, и не само това, че е врата към Близки изток или към Азия, или от другата страна врата към Европа, но и със своите хора, които са работливи, които са интелигентни и тези, които са оставили. Въобще не съжалявам за хората, които са в чужбина. Винаги съм отстоявал тезата, че един българин в чужбина е много по-полезен за България, отколкото един българин в България. Защото един българин в чужбина печели, учи се, усвоява култура. Той е лицето на България в чужбина. Когато един човек в Франция или в Германия или в Белгия каже: това е Иван Петров, българина, който е по-добър от мен и който работи много здраво, това променя имиджа на цялата ни държава. Обаче един по един хората могат да го направят. Ако това нещо го направи една държавна политика, никой до сега през последните 20 години не можа да брандира България по начин, по който тя заслужава да бъде брандирана. Защото това е една страхотна държава, с страхотни хора, които като излезеш на 200 км от граница и казват: българска работа, или България, или циганите, или проститутките, или тези. Това нещо вече 20 години трупа страхотни негативи върху инвестиционния климат тук. Има много неща, които можем да покажем, които трябва да покажем. И ми се струва, че колкото по-скоро го направим, колкото по-интелигентно и въобще не ни трябва никаква дългосрочна стратегия. Просто трябва да се започне веднага и конкретно. Толкова по-бързо икономиката ни ще може да бъде поставена в още по-конкурентна среда, защото няма друг фактор, освен конкуренцията, който може да движи напред една икономика. Аз съм съгласен с Николай, че трябва да има умерен протекционизъм и да не изпадаме в крайности, защото не може да има силен или подчертано изразен протекционизъм в една икономика, която е част от Европейския съюз. В крайна сметка ние може да сме против веригите, може да си мислим, че те изнасят печалбите извън България, обаче те дават храна и работа на много хора и в същото време произвеждат и много национални продукти. Българските производители много трудно биха могли да продават своите стоки, ако нямаше голямите вериги. Вероятно трябва да бъдат поставени под някакъв по-интелигентен контрол. Вероятно трябва да бъдат по някакъв начин стимулирани да продават повече български стоки. Но в никакъв случай протекционизма не мисля, че е някаква дългосрочна политика. Благодаря. Благодаря, господин Бехар. Що се отнася до бранда, абсолютно подкрепям вашата идея и за жалост нищо не е направено до момента в тази посока. Губим ценно време. Много наши партньори защото в Европа това е ясно, европейците ни познават добре, но примерно за много американци, когато те открият какво е географското и икономическото положение на България, се очудват от нашата бедност, защото ние имаме наистина възможности, които не използваме. Не само като врата на Европа към изтока, но и много други. Абсолютно сте прав тук.
Давам думата сега на професор Ангелова. Тя поиска една реплика да направи на по-предишното изказване, след което предлагам да завършим с изказването на господин Костов, който така ще ни каже от гледна точка на търговията с лекарства как стоят нещата и правилата в България за правене на бизнес. Благодаря. Искам тук да дам пояснение във връзка с предпоследното изказване. Значи, за да има 10% ръст на брутния продукт, първият фактор, господине, е потреблението. Значи, при социализма беше броя на заетите и инвестициите определяха икономическия растеж. И там се изчисляваше обществена производителност, която беше в материалния сектор заплати плюс печалби. Сега обаче системата на националните сметки, която сега се използва, няма такова нещо производително. Защо? Защото брутен вътрешен продукт, това е печалбата плюс заплатите, заедно с данъците на материалната сфера, плюс нематериална. Тоест и лекарската заплата, и учителската заплата, и на метача, и това е брутен продукт. Всичко това влиза в брутен продукт. Сега, ако правителството реши да повиши заплатите на учителите, брутният продукт се повишава. А производителността, няма производителност, има брутна добавена стойност на един зает. Тоест, събрано всичко заплати плюс печалби, без материалните разходи на цялата икономика, на метача и читача и лекара и разделение на броя на заетите. Защо казват ниска производителност? Защото са и ниски доходите. Путин, например, за последните 10 години е увеличил от 2600 рубли на 30 000 рубли работната заплата в цяла Русия. Някъде около 1700-800 лева. При нас не е нисък брутния продукт, защото са ни ниски доходите. Значи първият фактор е потреблението, вторият фактор са инвестициите, третият фактор е колективното, то влиза в потребление, колективното потребление, т.е. правителството плахача за отбрана, за лекари, за такова и така нататък. И последният фактор, това е износа. Но при нас, а и в другите страни, не във всички, но при нас най-силният фактор, това е личното потребление. То е 69% от брутния продукт. И ако няма доходи, ние не можем да говорим за икономически растеж. Това да кажеш, че трябва да има икономически растеж, за да се повишат доходите, е слагане на каруцата пред коня. Нали? Това не може да бъде. А пък, че ние сме в борт и че той ни души и че трябва по всяка вероятност най-бързо да излезем от борда, за да можем да използваме 13 милиарда валутен резерв в евро, който е мъртъв. И носители на Нобелова награда казват, че това е данък за това, че ползваш собствена парична единица. В противен случай той ще влезе за повишаване на доходи, за създаване на работни места, за инвестиции, изобщо ще влезе в икономиката. Докато ние не приемем еврото, а имахме възможност да го приемем, ако бяхме подписали целият фискален съюз, Маргарет Тачър тогава, Маргарет Тачър, на Германия, Ангела Меркел каза така: ако който подпише изцяло фискалния съюз или паричния съвет, който прави, веднага може да приеме еврото. Това беше златен шанс, но къде нашето правителство подписа там някакви смехотворни неща, а има възможност за доходи също, защото при всеки лев потребление, ако се повишат доходи, веднага в бюджета се връщат около 50%. 43% в републиканския бюджет, 7-8% там в здравната каса и още 15% в общините. Останалите отиват търговците и производители. Останалото. Благодаря ви, професор Ангелова. Ще помолим на синдикатите, ако имат желание за коментар. Така виждам, че с интерес, дори с одобрение слушаха вашето изказване. Имаме и представител на КНСБ, тук е изпълнителният секретар господин Ледев. Ако така желая, бих му дал думата, особено след това изказване за ръст на доходите. Всъщност не бих искал да навлизам дълбоко в тази фундаментална тема. Това, което ми направи добро впечатление от началните анонси, които бяха направили господа Рада Коджабашев и от вашето експозе, че
Няма как да постигне някаква справедливост за бъдеще, ако не погледнем този проблем в контекста на един добър, легитимен бизнес и да погледнем как и по какъв начин справедливо да бъде преразпределен това, което е произведено. Както в първичното преразпределение, както и моя колега говореше на базата диалог, е един уникален инструмент, на който ние трябва да видим бъдещето в един такъв динамичен, конкурентен свят, какъвто е колективният трудов договор, така и вторичното разпределение на базата на данъчната политика и така нататък. От тази гледна точка аз искам да припомня, че нашата организация още преди няколко месеца подготвя един цялостен документ, който се казва Меморандум за обществено и социално-икономическо развитие, който ние предоставяхме на всички, които имат претенции да упражняват властта. Аз нямам този документ, за който говорихте вие, но може би става въпрос за тези 20 точки, които аз съм прочел. Там има някои много интересни неща, които гравитират към нашите идеи като конфедерация. И може би, когато вие конструирате вашия политически проект, ще има възможност ние да видим тези политики, които ще изкристализират в една така добра тенденция, с една визия за пред, който ще бъде част от една национална доктрина. Прав е, господина. Това е изключително за едно устойчиво развитие. Така че искам да все пак да ви помоля, да ви предложа, погледнете тези неща, които ние сме написали преди месеци и тогава може би ще намерим едно по-широко поле да говорим конкретно по тези въпроси. Благодаря ви, господин Недев. Ще се възползваме от тази покана, със сигурност, защото ние ще конструираме нашият икономически екип. Той вече е конструиран дори преди конструирането на политическия проект, защото дълбоко вярваме, че едно успешно управление може да е такова, само ако стъпи върху здрава, фундаментална, икономическа плоскост. И още нещо, просто ще бъде добре да бъдете по-ясни, тъй като в началото споменахте, ставаше въпрос за един спор, който е доста динамичен по отношение на площия данък и прогресивно данъчно облагане. В тези 20 точки сте написали, че имате намерение да отмените площия данък и да минете към системата. Аз споменахте нещо друго в началото, така че да няма да случай. Веднага се заснявам. Категорично. Ние сме за запазване на данъците, що се отнася извън личните доходи. Говорим за тези 10% корпоративен данък, които ние нямаме никакво намерение да посягаме на тях. Напротив, дори можем да помислим да ги свалим. То се отнася обаче до личния данък върху доходите. Тук сме категорични за прогресивно, дори семейно подоходно облагане. Така че ви благодаря, че поискахте това уточнение, за да го направя. Поне това е констатацията на нашия икономически екип. Сега давам думата на господин Костов, председател на Асоциацията на аптеките в България, с възможност да чуем едно последно изказване от страна бизнес. Благодаря за предоставената възможност. Наистина се получи интересна дискусия, много пъстра. Има представители на доста браншове и това дава възможност за много гледни точки. Аз няма да губя много време, ще се опитам да бъда съвсем конкретен, предвид това, че времето намалява. Разбира се, не мога да говоря за бизнеса по принцип, а за бизнеса, с който аз се занимавам и чието представител съм. Това е част от фармацевтичния бизнес. Тъй като този бизнес е социално важен, той много често е в фокуса дори на TV7 и на всички медии, а и на обществото като цяло. И това, разбира се, има своето основание. Какво е най-важното и какво най-много пречи на нас и оттам на всички, които са ползват този бизнес? Ако трябва да се каже с една дума, това са свръхрегулации. Не само, че са свръх, т.е. в повече, но в много случаи са и доста неподходящи. Как са се получили исторически и дали те се оправят или влошават, мисля, че се влошават. Исторически има устарели регулации, но най-големият проблем не е в това. Проблема е, че те са резултат от компромис. Резултат от това, че представляват компромис между интересите на твърде много играчи.
И този компромис изобщо не е в интерес на всички вас, на потребители, на тези, които ползват този бизнес. Какво би могло да се направи? Да се остави в максимална степен в нашия бизнес да работи пазара. Защото всички тези регулации, освен че са компромиси, изразяват един принципен страх. Страх от пазара. Страх от това, че пазара и недоверие в това, че пазар може да се саморегулира. А той може, дори в нашия бранш. Той наистина е традиционно силно регулиран, но в България се прекалява. Виждам същите проблеми в другите бизнеси. Така че, според мен това е насока. Да ни оставят на мира, да можем да работим и да дадем всичко от себе си. Благодаря ви. Аз вярвам в пазара, не вярвам в дивия капитализъм, такъв какъвто го изпитахме на гърба си последните години. Скъпи колеги, благодаря ви за отделеното внимание и за тези 2 часа, които в работния ден отделихте на нашата икономическа група. Ние ще потърсим срещи по-отделно с всяка от асоциациите, синдикалните и бизнес и браншовите организации, за да дискутираме в по-тесен кръг нашите виждания и вашите виждания. Ние слушаме и искаме да знаем какво ви искате от държавата, за да имаме така капацитета да изградим успешна социално-икономическа програма. Благодаря ви, ще помоля медиите да останат, за да им предоставим кратка пресконференция. Благодаря.